Здравейте! Днес ще чета Евангелие от Матей 1 глава, 18 стих. А рождението на Исус Христос стана така. След като майка му Мария беше сгодена за Йосиф, още преди да се бяха събрали, оказа се, че тя е заченала от Святия Дух. А мъжът Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, намисли да я напусне тайно. Но когато намисли това, ето ангел от Господа му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченатото в нея е от Святия Дух. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото той е който ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне изреченото от Господ чрез пророка, който казва: ето, девица ще зачне и ще роди син. И ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. И така Йосиф, като стана от сън, направи както му заповяда ангелът от Господа и взе жена си. Но не я познаваше, докато тя роди първородният си син и го нарече Исус. Амин. Добре. Значи всичко тук е въпрос на вяра. Има много хора, които избират да вярват в Бог. Има и хора, които избират да не вярват. Бог като наш Създател, личен Спасител, наш Творец, ни е дал право ние сами да взимаме нашите решения с нашата свободна воля, което е прекрасно, което отново показва голямата му любов към нас. Така че, ако някой иска, може да вярва и никой не може да го спре. Ако някой не иска, той няма да повярва и никой не може да го накара съответно да повярва. Затова пак казвам, всичкото е въпрос на вяра. Библията е най-четната книга на света. И това е история. И една книга пълна с мъдрост. Ако ние изберем да вярваме в Бог и да се посветим на Него, нашия живот ще бъде един живот пълен с благословения. И това ще доведе накрая нас до спасение. Има хора, които не вярват, но в трудни моменти от живота им всъщност понякога се обръщат към Бога или решават да вярват, или казват: О Господи. И това става, защото всъщност всеки един от нас вътрешно в себе си търси Твореца отново. Така че насърчавам ви с това слово, колко е по-добре да вярваме. Бог е нашата надежда. Той е нашия Спасител. И Той е нашето спасение. И всичко, от което всъщност ние се нуждаем. Насърчавам ви, нека Бог да ви благослови.